Добър ден на синцата. Аз се ви хортувам на български книжовен език, тъй като не зная още добре български науча. Работя в Българската академия на науките, в Института за български език и съм много щастлива, че заставам и аз сред вас в началото на пътя на този център, който ще събере тук много хора, обединени от мисълта, от грижата за бъдещето на банатските българи. Занимавам се с история на българския език и изследвам книжнината на българите католици от повече от 10 години. И исках да ви представя съвсем накратко моята книга, която излезе преди 2 месеца, съвсем ново издание, което ще подаря на центъра Карол Телбизов. Това е първата история на българската католическа книжнина от 19 век, в която намира място и банатската книжнина. До сега във всички изследвания специалистите разделят тези две сфери, тези две направления. Книжнина на българите католици, банатската книжнина като нещо отделно. Само че това е едно. И това е първото издание, което поставя вас, банатските българи, като наследници на тази традиция в историята на българската литература. Аз съм доказала, че има много общо и правописа, който Йозорил създава с правописа, който прави Яко Яковски, който издава през 1844 година в Рим една книга «Наука християнска». Обхванала съм повече от 20 ръкописа и книги, от които съм извадила примери с думи, които и в банатската книжнина се употребяват, и католиците в България употребяват, като сакраменто, таинство, сторител, творец, създател, прелика, предора, пургаторио за чистилище. Много такива примери, и тъй като имам и аз любима дума, защото понякога пиша и стихове, и много се заплених от това, че все още банатските българи казват «Аз те милвам», а не «Аз те обичам». И мила означава обич. И сега ще ви прочета и с това ще завърша най-първия ръкопис на католически книжовник от Пловдив, Петър Ковачев, какво пише той и какво намираме в мънинкия катехизис на Имре Берец, първата печатна книга на банатските българи. В ръкописа на Петър Ковачев пише: «Да видят Господина Бога без перде и да го милуват и фалат до века». Имре Берец пише: «Нея да бъдем и неговите кротки деца и да го със все сърце милуваме». Мила е много стара дума, още от старобългарската книжнина, и вие пазите много такива думи, които говорят за една стара история, и трябва да бъдете много горди с това, което имате, което носите, а нашата задача е да ви помогнем да го преоткриете, да научите повече за вашата история. Зафалям на синцата, много се радвам, успех на центъра и да ни събира, да се виждаме тук.